Не викай за приятелство. че... И така, здравейте, приятели! Днес сте с Ники Илиев и Мони Илиев в поредицата оцеляване. Ние ще са около 40-50 клипа, не знам, може и по-малко. Помощ! Сега бием един ендерман. Миналия клип взимахме храна, строяхме си къщата. Сега един ендерман ни бие. Дай да... Мони! Идвам! Мони, убиха ме! Махи се да си взема материалите. Аз го убих. С пръчка. Даде ли ти нещо? Само експириенс. Обрахте! Не Майтапче. дей. Майтапче, не ти взех Виждам. нищо, ама имам само пясък тук. Кой той е тъп пясък? Не, това е Изгубен. мой. Това е мой. Що ти е? Или пък... Чакай! Искам да си направя меч. Да си направя меч. Аз имам един. Не, искам да си направя сам. Че вече ми Много омръзна захабен. че ми омръзна да се бия с ръка. Аз имам два. Искаш ли новия? О, нов ли? Да. Да, давай Ето ти ми го, новия. давай ми го! Ура! Аз дали Ма имам ти още? що си свали бронята? Аз имам два меча още. Ма ти що си свали бронята? Или аз съм ти я взел. Не, в мене е, но просто... Нали като ме уби. Оня. Абе! Да ви кажа, има някакъв нов моб, където някои зомбита и скелети имат и ръкавици, не знам, но просто ние не можем да си ги сложим. На тебе случва ли ти се, Дари, Мони, да виждаш такова нещо? Виждал съм. Да, нали ние като снимахме един клип и стана Видяхме така. това. Да. Видяхме енчантнати ръкави. Да. Но Не, защо бе, на те нас го нема? Чудовищата явно искат да са по-силни. Те са подкупили създателя на Майнкрафт. Ти по-откъде знаеш? Ти откъде знаеш, че не е? Ами, чакай, ще си направя кирчица. Аз имам дърз за покрива. О, мога да си направя каска от кожа. Ще ти я дам. За всеки случай. Ей, Да, забравих, че може да се прави от кожа на крава. ела тука, направи. Чакай. Аз имах кожа, няколко кожи, аз имах много. Аз погабих. Може да Айде, се ще не ти дам, арде, дам ти кожената, арде. Подготви се. Да, мерси. Сложи си я за по-добра арма. Пак става. Изглеждаш хубаво. Мога да си направя диамантен меч. О, Шегувам се, бе, не мога. Откъде ще съм взел диаманти? Айде да лягаме. Да спим. ока, че... исках да те удара. Не дей, Не аз... мога да те удара! Виждам, че искаш да ме удариш. Ти стана от леглото. Айде отиваме да се... Айде отиваме за... Аух! Извинявай, исках да сложа покрива, ама беше пред мен. Кавички. Базикам те. Беше пред мен. Искам и аз искам... Ей, имаш ли много кожи? Сега? Ти ми ги взе преди малко. Ама... Аз имах много. колко? Няма да... намерих минус камъни. Къде си? В мина. Да, видях. И аз идвам при тебе да ти уверя. Ще си направя аз каменен знам. меч. Там има... Каменен меч ще си правя. Става ли? Каменен. Аз ще взема от тук въглищата горе. Жалко, че не можем да си направим каменен армор. За малко! Затрупа споко. Ма чакай, какво светеше? Въглени! Въглени на тебе. Не дей! Аз ги таковам. Искам и аз. Аз ще ти дам, те са за факли, не са ти нужни. Experience. Браво. Те ги. Браво! Как се казвах? Ники! Точно така! Ники! Пише, че си Poopface 200. Да, името ми е Poopface. Накъно личице 200. Не мога да взема. Вземи въглищата, Тук бе! има камък, бе. Човек, вземи въглищата, дай си ми ги. Пак ти се върти експириенс. Знам. Дай ми въглищата, ти ми ги вземай. Взех ти 2. Дай ги. Ела тука. Айде де. Заповедите. Имаш ли дърво? 15 дърво. Айде да направиме торчове. Добре, ама искам да си Стръгвам купа. натам.
Сори, ама няма да те следвам. Ела. Докато не купая малко. Ева, чакай, че се заклещих. Идвам да те измъкна. Само да взема тъпите камъни. Ето ме. Идвам. Ето ме. Идвам на помощ. Чакай, аз отивам да си направя такъв. Направи това, дето се правят мечове, честове, взех кирки. Не, чакай, взех безполезно блокче. Не съм. Ще направиш ли онова от дървото, дето е? Как се викаш? Пръчки. Не пръчки, бе. Кирка. Брадва. От място, където се прави. Чакай, аз отивам в къщата да си ги направя тогава. Ще направя каменен меч и... То, човек. Чакай, бе. Ще ти дам дърво, бе. Дай. Лапка. Ми взел всичко. Дадох ти го. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ама аз имам 5 цветенца. Да ги сложим на покрива. Става ли? Ние да сме си довършили покрива. Дай да си го довършим. Леле, колко мечови си направих? 1, 2, 3, 4. Добре. Айде да си довършим покривчето. Чакай. Ти го довърши, аз слагам неща в честа. Които не съм чак толкова нужни. И аз имам ненужни неща. Ето стиковете, това, пера, един такъв меч, кирка, не, кирката ще ми потрябва. Не, аз имам кирка. Да, трябва ми кирката. Имам малко дървчета. Ето такова. Чакай, имам 6 дървчета. Има натрапник. Вижда, за тебе има натрапник и то бял. Здрасти, приятел! Ще да те убия! Аз ще го убия. Чакай, мръдни оттам, Майтапче! За какво ни е тая вълна? Сложи в честа. Ще похапна. Ама ще сложа гравел, дървчета. Айде да отиваме да копаем. Добре, де. Идвам. Покажи на тия хора. Как ще преписваш? И ще сложа зомбито в честа. Добре, ами... Какво зомби? Де си, бе? Ето Онова дет дропва зомбито. Ела при мината. Видех къде. Къде е мината? Де въглени? Къде беше мината? Чакай, къде беше мината ли? Да, ето ги въглените, аз забравих. Чакай, къде си ба? Къде си, Фин? Съм Фин, бе. Личетка ми каза. Аре, къде отиде мината? Тук е. Къде? Да. Тъпя грабел. Защо ни къде е мината, човек? Тук е. Гати. Омага. И ето така, ще си помогна с блокче. Така, сега търсиме неща в мината. Ела при мене. Чакай, взех 3 въгленчета. Въглища, ела тука. Ела. Дай за мене малко. Ама не, ела. Да мисля, че си направих камена кирка. Ела. Къде, бе? Ето ме до мене. Взимай ги. Въглен! Да, аз това имах преди, точно това. Значи искаш да го изкопава. Да. Има Ела. Още има? Махни го, аз имам. Ела при мене, бързо. Там кажи ми, че има цел мина с тях. Майтапче? Има огромна мина. Не ми казва. Къде е? Въглени! Чакай, бе. Виж, бе. Чакай. Аз съм за тебе и копават други въглени. Ето тук има много. Зарежи ги тия, да ги копаеш. Ела, тук има много. Ще оберем и тия. Ела, после, бързо. Ето тук, къде съм сложил. Да копаем! Ти копай. Тук има още много. Чакай. Аз ще изкопая всичко. Майтапче, много са. Ще го оставим за... Аз се върнах в кръг. Какво? Върнах се отново там. Там, където има много въглени. Не, върнах се там, откъдето започнахме. Взехме едно... Добре, аз се загубих тотално. Къде? Чакай. Още въглени, бе. Ще ти проследя. Мони, къде сме, бе? Човек, аз ще ти проследя торчовете. Къде ти е името за Бога, Мони? Мони! Видях ти името аз. Ти видя ли ми го? Не, ела при мен. Че аз те проследявам. Стой на едно място. Да се измъкна първи. Ще
Стигам се. Ти на къде си? Здрасти. Здравей. Айде да се махаме от тук. Откъде? Да се махаме, бе. Откъде? От тая мина. Че ще се загубим. Ма първо да оберем богатството. Не, остави го после. Чакай да намерим изхода, че аз тотално забравих къде сме. О, ела тук има огромна мина. Не ми казвай. Къде? Къде, бе? Не ти виждам името. Чакай. Гледни наляво. Видяхте. Следвам те. Нищо няма. Мале. Айде да се махаме. Аз това Ще ти се да викам. загубим вече. И така, като се махнем... не. Дай на пауза, докато се махнем, че ще удължим клипа. Няма значение, аз сега ще го спирам. И така, приятели, мисля, че този клип беше готин. Надявам се да ви хареса този клип. Не забравяйте да се абонирате за канала Мони Илиев и Ники Илиев. Те са два отделни, разбира се. В тях ще качваме клипове за оцеляване. Сега правиме серия. И ти ще качваш клипове, но не. Да, аз мога да ти ги пратя от някъде. Не дей. Така. И дано ви харесва този клип. Не забравяйте да се абонирате за каналите ни, да натиснете вдигнато палче и до следващия клип. Чао!